Президентът на КНСБ Пламен Димитров вече е на пряката ни линия. Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Радвам се, че приехте поканата ни, защото днес е ключов ден от гледна точка на посоката, в която тръгва диалога между синдикатите и властта. Започвате поредица от срещи с парламентарно представените партии. Първи са от ГЕРБ СДС, които ще разговарят с вас. Искам обаче преди да започнем да си говорим за самите срещи и за това, което ще кажете на политиците, да ми разясните малко повече подробности за датата 14 декември, защото разбрахме, че тогава се организира национална протестна акция «София да се готви». Защо? Какъв е повода и предупреждение ли е това към властта? Преди да стигнем до акциите, нека да кажем, че в началото на месец ноември още ние имахме нашата първа среща с премиера Денков и с финансовия министър и с нашите браншови федерации. Тоест диалога вече е близо месец с правителството, многократни срещи с финансите, с ресорните министерства. Така че от първоначалната наша оферта е едно, ако помните, 1,5 милиарда повече за заплати. Всъщност към настоящия момент това, което търсим, то 400 милиона, повече от милиард вече са заложени в бюджета по различни плащания, по различните системи. Така че това включва, разбира се, увеличението на минималната работна заплата и някои други. Това стана благодарение на този диалог, така че трябва да го кажа непременно. Към настоящия момент обаче останаха няколко системи, 6-7, в които има напрежение сериозно и които към настоящия момент финансовия министър не пожела да включи дори с минималните им искания за 10% увеличение на заплатите. С този ръст всъщност на много места ще се минимизира и да се покрие инфлацията двугодишната. И затова хората са толкова непримирими и всъщност ще кажа къде. Най-тежко е положението в Министерството на земеделието, по-скоро агенциите към него, агенции борба с градушките. Многократно сме и във вашия ефир през годините обръщали внимание. Изпълнителната агенция рибарство и аквакултури, Държавен фонд земеделие също искат увеличение. Така че да не ги изброявам всичките, тук са 51 милиона, които могат да бъдат намерени. В здравеопазването няма предвидено никакво увеличение на тези системи, които са директно на подчинение на Министерството на здравето и училищно и детско здравеопазване, които получават своето финансиране през делегираните бюджети, през общините. Тук, за да постигнем едно минимално увеличение от 10-15%, са необходими около 100 милиона лева. В системата на образованието, макар че бяха дадени 290 милиона за средно образование, както обеща правителството и всички политици, всъщност за педагозите това ще стигне за малко над 8% увеличение на тяхните заплати и няма да постигне 125% от средната работна заплата за страната за последното 3-месечие, както до сега беше базата. Тук имаме методологически спорове, но те всъщност се равняват на 100 милиона лева, които липсват към момента в средното образование, така че да постигнем поне 10% увеличение на заплатите както на педагозите, така и на непедагогическия персонал. Същото е и във висшето образование и науката. Бързам да кажа, че там успяхме да убедим министър Василев да даде 50 милиона допълнително за вузовите, Селскостопанска академия и БАН за заплати, но не стигат още толкова, всъщност, още 50 на милиона. Успяхме също, трябва да го кажа непременно, да получим и 30 милиона за БДЖ и НКЖИ, за да могат там да дигнат заплатите от началото на годината. В железниците има сериозно напрежение по този повод, тъй като те са вързани с на минималната работна заплата, тяхните заплати. Имаме, разбира се, и едно увеличение в културата, което вече е ясно. 80 милиона. В транспорта обаче останаха парите за градския транспорт. Многократно го казваме. Там има напрежение. В това е градския транспорт София, Варна и Бургас. Така че имаме нужда от около 37 милиона, за да могат там да мръднат малко заплати. Сума сумарно. Господин Димитров, да обобщим. Хубаво минахте през всички сектори. Моля ви, изслушвайте ме, моля ви. Минахме през всички сектори. Дайте да обобщим. 600 милиона ли не достигат или 400? Вече са 400. Това съм мъчил да кажа, че има в диалога този метод, който вървим. Сме
постигнали доста добри неща, бих казал, но 400 милиона все още липсват и то в системи, които са готови за протест. За това и нашия председател на федерацията ни в земеделието анонсира тяхната готовност, която не е само от тях. Дайте сега за 14 декември. 14 декември със сигурност ли ще видим синдикатите в София? Ако нямаме развитие на тези 400 милиона, т.е. това е нашето послание към политиците и това ще почне срещата ни с ГЕРБ днес след малко. И не само с ГЕРБ, и с Продължаваме промяната малко по-късно в седмицата, с БСП, с ДПС. Така че нашия анонс е ясен. Ние не искаме нещо друго, освен вече назованите числа, за да могат хората да те успокоят и да посрещнат, отново казвам, най-належащите си разходи. А ако това не става, готви се наистина вече от няколко наши браншови структури, ще прераснем в национален. Най-вероятно говорим за едно огромно автошествие, което ще заблокира цяла София на 14 декември, когато се очаква да бъде второто четене на бюджет на държавата, на държавния бюджет в Комисията бюджет и финанси. Т.е. до тогава, ако не сме успяли да победим политиците, да внесат съответните законопроекти, както става между първо на улицата. Такъв протест ще има. КНСБ. Значи, не говорим за синдикатите. КНСБ. С подкрепа нямаме съгласие. Да, нашите синдикални структури са готови и ние ще организираме такава протест акция. Ако постигнем, отново казвам, това, което искат хората, разбира се, това няма да се получи. Благодаря ви, господин Димитров, за това, че отделихте от времето си и се включихте в нашия ефир на фона на днешния ден, когато изстартират разговорите между КНСБ и парламентарно представените партии. 400 милиона търсят синдикатите от КНСБ. И ако не ги получат в диалога с властта между първо и второ четене на бюджета за 2024 година, 14 декември КНСБ излизат на национална протестна акция, която е наречена София да се готви. Останете с нас, уважаеми зрители, след малко отиваме в кулуарите и продължаваме с политическите ни разговори.